Добре дошли! Днес се потапяме в една тема, която, смея да твърдя, разпалва страсти почти навсякъде. Кастрацията на котки. Това е въпрос зареден с много емоции и разговорът обикновено се разделя на два лагера. Едните казват това е жестокост, а другите това е отговорност. Абсолютно. И емоциите са напълно разбираеми. За днешния ни анализ имаме една статия от зоомагазин Баумау, която взема много ясна позиция. Целта ни е да използваме като основа да разнищим аргументите и да видим какво всъщност казва практиката по този толкова спорен въпрос. Точно така. Статията е структурирана много ясно. Мит срещу истина. Това е доста ефективен подход, но както често става, истината не е просто черно-бяла. Ще се опитаме да добавим малко нюанси, защото това превръща въпроса от обикновена процедура в сериозен етичен казус за всеки собственик. Добре, хайде да започнем с най-големия емоционален товар. Статията директно атакува идеята, че кастрацията е жестокост. За много хора това е, основното притеснение. Идеята да подложиш животното си на операция, която изглежда, противоестествена. Да, и това е напълно разбираемо притеснение. Източника обаче отговаря с няколко много практични факта. Първо, процедурата се извършва под пълна упойка. Тоест, животното не изпитва болка по време на самата операция. Абсолютно никаква. Второ, възстановяването, особено при мъжките котараци, е, изненадващо бързо. Често се връщат към нормалния си ритъм буквално за ден-два. А при женските? При женските е малко по-сложно, защото все пак е коремна операция. Но дори и там, съвременната ветеринарна медицина е направила процеса много по-щадящ. В статията има едно изречение, което ми направи много силно впечатление. Цитирам. Много стопани дори споделят, че след кастрацията котките стават по-спокойни и щастливи. Чакай малко, това е доста силно твърдение. Наистина ли говорим за щастие в човешкия смисъл на думата? Това е ключов въпрос. Разбира се, не можем да измерим щастието на една котка с човешки аршин, нали? Да. Но можем да измерим нивата на стрес. И тук е изумителното как се променя гледната точка. Вместо да мислим какво отнемаме, статията ни кара да помислим какво премахваме. А какво премахваме всъщност? Премахваме един всепоглъщащ биологичен императив. За некастрираното животно хормоните са като постоянен фонов шум. Шум, който диктува поведението му, търсене на партньор, маркиране, агресия. Това е огромен източник на тревожност. Разбирам. Така че, когато казваме по-спокойни, имаме предвид точно това. Живот без този постоянен вътрешен натиск. С други думи, един от основните стресори в живота на една домашна копка не е гладът или е някаква външна заплаха, а собствените й хормони. Абсолютно. Това наистина преобръща обичайната представа. Точно така. И премахването на този стрес е само началото. След като оспорва мита за жестокостта, статията започва да изгражда един много солиден, случай защо кастрацията е акт на грижа. И го прави, като се фокусира върху 4 основни, много осезаеми ползи. Първата е, може би, най-мащабната. Засяга не само нашата котка, а всички котки. Става дума за предотвратяване на нежелано поколение. В текста се казва, че една некастрирана котка може да роди няколко пъти годишно. Да, и в резултат хиляди котета остават без дом всяка година. И тук е важно да осъзнаем мащаба. Не говорим за няколко котенца. Сметките са направо стряскащи. Една женска котка и нейното поколение, ако не се контролират, могат теоретично да създадат хиляди котки само за няколко години. Хиляди? Да, това е експоненциален растеж. Никоя система от приюти или доброволци не може да поеме това. И тук статията много умело сменя фокуса. Вече не говорим само за твоята котка в твоят апартамент. Да, проблемът става по-голям. Говорим за колективна отговорност към огромния проблем с бездомните животни. Решението ти в хола има пряко отражение върху страданието навън. Ясно. Това е социалният аргумент. Втория, който изтъква източника, е чисто медицински. Намаляване на риска от сериозни заболявания. Споменават се рак на млечните жлези, маточни инфекции и простатни проблеми. Звучи сериозно. Звучи сериозно, защото наистина е сериозно. И тук можем да добавим малко повече конкретика. Например, ракът на млечните жлези при котките, за разлика от кучетата, в над 85% от случаите е злокачествен и много агресивен.
85%. Да. А кастрацията преди първото разгонване намалява този риск с над 90%. 90, това е огромна разлика. Това не е просто леко подобрение, това е почти елиминиране на един от най-честите видове рак при женските котки. Добре, какво представляват тези маточни инфекции? Това е състояние наречено пиометра, с две думи гнойна инфекция на матката. Изключително опасно е, развива се бързо и ако не се лекува с спешна, незабавна и много по-рискова операция, почти винаги е смъртоносно. Ужасно звучи. А кастрацията премахва този риск на 100%, защото просто матката се отстранява. Така че тук не говорим за удобство, говорим за превентивна медицина, която буквално спасява животи. Добре, третият аргумент е свързан с поведението. Нещо, което всеки стопанин усеща директно. Статията казва, че кастрираните котки спират да бягат от дома, да маркират с урина и да влизат в боеве. Всеки, който е слушал денонощното виене на разгонена котка, знае колко е неприятно. Да, но нека пак погледнем отвъд нашето удобство. Тези поведения са изключително рискови за самата котка. Постоянното желание за бягство я излага на риск от коли, отрови, нападения от други животни. Разбира се. А боевете между котараци не са просто дръскотини. Те водят до сериозни абсцеси и, което е по-страшно, до разпространение на нелечими болести. Като например? Като котешкия имунодефицитен вирус или FIV. Това е котешкият еквивалент на СПИН. Така че, успокоявайки тези инстинкти, ние не просто правим котката по-удобна за нас, а я предпазваме от наранявания и смъртоносни болести. И това ме води до четвъртия и може би най-силния аргумент в статията. Представяне като чиста статистика. Проучвания показват, че кастрираните котки живеят средно с 3 до 5 години повече. 3 до 5 години повече. Това е огромен подарък. Огромен! Но тук се замислям. Дали това е директно от кастрацията, или е защото стопаните, които кастрират, по принцип са по-отговорни. Темек водят ги на ветеринар, хранят ги по-добре. Това е отличен въпрос и показва колко е важно да мислим критично за всяка статистика. Със сигурност има такъв ефект. Корелацията не винаги означава причинно-следствена връзка, нали? Точно. Отговорните стопани са по-склонни да кастрират. Но повечето изследвания се опитват да изолират този фактор. И дори когато го направят, директните ползи остават очевидни. Как така? Помислил обичливо, ако съберем всичко, което казахме досега. Нулев риск от пиометра, драстично намален риск от рак, по-малко битки, по-малко заразни болести, по-малък шанс да избягат и да ги блъсне кола. Да, като се съберат всички тези неща. Всички тези елиминирани рискове се сумират. Така че, да, грижата на стопанина е важна, но самата процедура има пряк, измерим и много значим ефект върху продължителността на живота. Това наистина свързва всички точки. И ни води до финалната рамка, която източника предлага. Една по-философска гледна точка. Има едно изречение, което обобщава всичко. Кастрацията не е отнемане, а подаряване на спокойствие, здраве и повече щастливи години до стопанина. И това е много умен риторичен ход. Използването на думата «подаряване» директно се противопоставя на интуитивното усещане за отнемане. Да, променя цялото усещане. Вместо да се чувстваш виновен, че си взел нещо от животното си, статията те насърчава да се чувстваш горд, че си му дал нещо. Сигурност, здраве, спокойствие. Превръща се от медицинска необходимост в факт на любов, така да се каже. Значи, ако обобщим основният аргумент на източника, то е следният. Ние не усъкътяваме котката, не я лишаваме от нейната природа, по-скоро я адаптираме към живота в една изкуствена, създадена от нас среда – домовете и градовете ни. Точно така. Среда, в която естествените инстинкти, оставени без контрол, се превръщат в източник на стрес и опасност. И за нея, и за другите. Абсолютно точно го разбирам и аз така. Представя се не като компромис, а като основен елемент от отговорното отглеждане на домашен любимец в съвременния свят. Добре, нека направим едно бързо обобщение накрая. Тръгнахме от една статия, която противопоставя мита за жестокостта на истината за грижата. Безопасна, а ползите са, огромни. Разгледахме и 4 стълба на тази грижа. Контрол над популацията. Да, превенция на смъртоносни болести. В намаляване на рисковото поведение и в крайна сметка. Осезаемо по-дълъг и здравословен живот. Точно така.
И в крайна сметка целият този разговор, провокиран от една сравнително кратка статия, ни кара да се запитаме нещо по-голямо. И то е. Оставя ни с един финален въпрос за размисъл. Какво всъщност означава да обичаш и да се грижиш за едно животно? Дали означава да уважаваш неговата дива природа на всяка цена, дори това да му носи рискове и страдания в нашия свят, или означава да се намесим, понякога с трудни и на пръв поглед противоестествени решения, за да му осигурим възможно най-дългия, безопасен и спокоен живот редом до нас?